Presiden Bulgaria Ilyana Iotova menyatakan negaranya masih memiliki celah besar dalam sistem pertahanan anti-drone setelah sebuah kendaraan udara tak berawak atau UAV melintasi wilayah dari Romania dan meledak dekat desa perbatasan. Kardam, drone tersebut jatuh sekitar 100 meter di wilayah Bulgaria dan tidak menimbulkan korban jiwa maupun kerusakan. Pemerintah Bulgaria kini melakukan penyelidikan untuk memastikan asal-usul, fungsi, serta tujuan penerbangan drone tersebut. Kementerian Pertahanan Bulgaria menyebut pemeriksaan awal menunjukkan puing drone kemungkinan merupakan jenis Maya decoy drone yang banyak digunakan oleh pasukan Ukraina. Namun, pemerintah menilai belum ada indikasi bahwa insiden tersebut dilakukan secara sengaja. Bulgaria juga memperkuat pengawasan dan kemampuan pertahanan anti-drone di sepanjang perbatasan Rumania, sementara isu keamanan kawasan Laut Hitam kembali menjadi perhatian di tengah konflik Rusia-Ukraina. Това е бъдещето, колкото и да е трудно да си го признаем. България трябва да бъде част от засилен дипломатически натиск за търсене на мирно решение в Украина. Колкото и да усъвършенстваме дроновете и антидронните системи, докато съществува конфликта и войната, мира е заплашен, всеки ден можем да бъдем изправени пред подобни инциденти. Отдавна казахме, че този конфликт няма военно решение. За съжаление, всеки ден инцидентите не само тук, но и в Румъния, в Полша, в Прибалтика показват колко сме прави. Струва си да се направи една среща на страните, които са в Черно море. Говоря за страните без Русия, за да се гарантира сигурността на Черно море. Да има международен натиск, да се спрат каквато и да била ескалация на напрежението в Черно море и бойни действия, включително и върху търговското корабоплаване. България е изключително заинтересована от това черноморските маршрути да са сигурни. Ние губим. Губим не само от гледна точка на сигурността, която случай е най-важната, но губим и икономически, губим и финансово. В момента останките пътуват към и вече са в София, където ще продължат да работят специалистите, но мисля, че е безсъмнено произхода на дрона. Аз изключвам преднамерени действия. Това са последствията от близостта на войната до нашата територия. Благодаря. Според мен пряка опасност за България няма. Предприети са много мерки в отговор на събитията, които се случват в Черно море, знаете, последните години. Започна с мината опасност, след това обезвредихме няколко морски дрона, зачестиха нарушенията на въздушното пространство на границата между Украина и Румъния. Има предислоцирани средства съюзни. Ние също сме усилили въздушното наблюдение. Имаме развърнати допълнителни средства на Североизточното крайбрежие. Напрежение на личен състав. В такива времена живеем. Участваме във всички инициативи, които са в НАТО и Европейския съюз. Непрекъснато се експериментира. Изпращаме специалисти. Ще бъдем домакини на такъв експеримент през месец октомври, където както чужди компании, така и български фирми ще бъдат възможност да предоставят своите разработки в областта на дроновете и борбата с дронове. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.